Това ми е по-красивото. Пускам косми. Коя ти е по-красивото и двете страни сте хубави? Сега може си на цяло дупката на ухото. Може им червило по ръката. Добре, какво ще я кажа? Кой нас често забравя? Нещо друго беше. Какво беше? Ма, не си не забравя. Това е нов календар. Да, на здраве. Това е ябълков сок. Добре, значи 136 лева. 136 лева е? Точно така, да. Това ще е едно много хаотично видео. Време да започнем видеото, само защото не сме казали никакво правим. Добре, аз ще мълча. Ако искаш ти започни видеото, я кажи. Не! Защо не? Не мога. Скоро Ива ще си направи ASMR канал на български или на английски, на какъвто и да език. И аз ще ви кажа, абонирате за нея. Даже има всъщност едно ASMR видео в моя канал. Ще покажа тъмнела. Това видео седи в канал ми от една година заключено, само да ви кажа. Аз преценявам. Какво се притесняваш? Пил си вече една чаша видео, няма притеснение за тебе. Ябълков сок. Ябълков сок. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което заедно с Ива ще отваряме коледния календар на Benefit за тази година с 12 продукта. Я кажи коя е Ива. Аз съм комата. Кратко. Сигурно са ме чували постоянно да говоря за комовете или за комата. Ето това ми е комата Иве, която между другото преди 3 години просто е гледала видеята ми и нейният приятел, сегашен годеник между другото, поздрави на семейството, ме покани да я изненадам на нейния рожден ден и така се запознахме и... Мечтите се сбъдват. Гледайте, вярвайте. Ти представиш това да е мечтата на някои хора да се запознат с мене. Трагедия. И двамата с Дани казват, че на първата ни среща съм била супер притеснена. Да, Джош беше по-притеснен, между другото. Джош беше абсолютно по-притеснен. Джош никой не е притеснен, това не мога да повярвам до ден днес. Джош беше супер притеснен. Джош трепереше. Това е между другото календара, който ще отваряме. Да. Който тук що разбрах, че е на цена в България от 136 лева. В сайта на Notino вече е изчерпан. Ще видя къде го има наличен. Може би Sephora. Sephora. Аз си казвам Sephora. Аз съм го взимала от немския Douglas. На по-ниска малко цена да ви кажа. Ива между другото знае повече отколкото аз знам за Benefit. Аз съм чувала, че имат много хубави продукти за вежди. Наскоро се заребих по тяхна спирала. Roller Lash се казва. Ако я има в малък размер, тя дава. Също така наскоро пробвах и Hoola бронзанта им. Уж най-известният продукт The Rubber. Не е нищо вещлящо. Ще го дам. Да. Да, аз съм чувала за Benefit, никога не съм ползвала продукти на Benefit, обаче съм чувала, че продуктите им за вежи са много добри и Hoola бронзанта, който е страшно известен, този бронзант. Винаги съм искала да го пробвам. Мързи ме за стан, взема ножица. Ден едно, давай. Добре. Чакай всъщност сега. Чакай, да ми скорви упаковката. Миналата година, само да кажа, аз имах, сега ще ви покажа как изглеждаше миналогодишния календар. Той беше много по-голям, много по-обемен, пак само с 12 дни. Тук упаковката е значително по-малка, даже мога да кажа обидно малка. На мен пък много ми харесва. Може би да. Нещо, което не харесвам на коледните календари, всъщност е, че са много големи, после чуете какво ви правите. Това е много компактно, но това някак си даже и самата кутия може да се използваш. Пак, но нека да видим вътре как. Да, айде отвори. Това е много сладка. Трикотията също на мен много ми харесва. Това е сладко. Лично на мен. В смисъл, защото е някаква мъничка и точно може да си я опаковаш като... Точно като коледен подарък. Давай. Искаш ли аз го държа ти да отваряш или? Да, едно е нещо... Кухо. Кухичко е, да. Те са опаковани в хартия допълнително. Доста голяма кутия за... Да, естествено. Той е така с много календар. Какво е това според теб? Ти знаеш какви са нещата нещо вътре? Нещо сладко. Не знам какви са нещата вътре. Само предполагам, че има примерно бронзанта и някакъв продукт за вежда със сигурност. Нещо сладко ли казвам? Да, нещо сладко. Бомбонка ли мислиш, че е това? Да, нещо сладко. Не, глупости. Ще кажа, че това е спиралата. Не, това е очна това линия. Не. Това не ли? Очна линия. Това мислих, че е молив за устни. Честно казвам. Не, аз знаех, че е за очи. Не знаех също, че имат очна линия. Много е на опаковка. Същата опаковка е и на спиралата, която ако излезе ти я давам, казвам ти брутална. Искаш ли тази очна линия? Благодаря. Давам ти, ще ти дам всичко. Може да ти покажа не се сърпа. За тук Иве си е донесла да си сложи пудра, защото много блести и аз си слагам постоянно пудра. И тук сега няма, например, ето това несесерче, аз съм и го давала на The Body Shop, мисля, че от миналата година, много е хубаво. Има неща от мен, нали? Ето тази, това също аз съм го давала, това от календара на Катрис. Ако тръгна да рова в несесера на майка ми и на сестра ми, е същото, че и по-зле. Направо си го сложа вътре. Това е много хубаво, гледай. Не, може да питаме, това е празно. Да, това наистина. Това е празно. Тук няма нищо да пропуснем. Според мен е някаква негаба загрима ми, такова меко. Миналата година снимах видеото с календара и така и не го качих, защото нещо не ми харесваше. Нещо не беше във фокус, да. Нямаше нито един аксесуар и ако сега има аксесуар, браво, но се съмнявам. Това е за вежди, мисля, че. Това мисля, че е молив за вежди, който е супер известен. Опаковките са и много готини, много впечатляващи, поне по моя вкус. Такива, как се казваш и то вид има и такъв вид грим... Пинап? Пинап. Пинап, да. Ето такъв е стила. Това е молив за вежди. Мисля, че е един от най-известните.
Много е тънък, да. Дано да е здрав, не като на катрис. Да, да, да е здрав. Като на катрис тъпя, моли да се чупи на 5 дни. Ами че най-известният продукт е една помада. Не ли? Също не знам. Имат много неща за вежди. Имат моливи, имат помада, имат едно като химикалка. Мисля, че имаха помада за вежди, която е в такава тип метална опаковка. Да. То реално не е метал, то е пластмаса, ама имитира дентри. Това е тежко. Дентри, това ще е червило. Това няма как да не е някакво червило. Не съм чувала изобщо за червила. Теф. И аз не съм. Ама всичко е опаковано в такава хартийка. Това е, извинявам се, ще казвам пече на тампон. Това може да го изрежеш. Не, как? Това е златото на видеото. Отваряме. Това е за да има допълнителни изненади, ти ще не разбираш. Тика изненада, бум, хартийка, още една изненада. Това не е ли спирал? Дериал, да. Такава спирала получих бонус на поръчка от Нотино, така че и тая може да. Спирала отваря? Да, това е спирала. Това е спирала. Трябваше обаче, след като го видя, трябваше да го помериш, нали? Да, задължително. Не знам, това е някакъв рефлекс. Казвам ти, трябва, винаги трябва да помириш. И хората ми се подиграват. Да... Нищо не мириш тази спирала, между другото. Ден 4. А, не, аз съм. И това е много леко. Тя основа за грим, колко пъти съм си мислила да си я поръчам. И нещо се има е спирал. Мисля, че съм я пробвал. Може си я разделим, ако искаш. Добре. Аз ще си взема от сега тук на ръката. Ще взема едно бурканче. Не, вземи да я пробваш и по някакъв време ми я дай и аз да я пробвам. Ти ще кажеш, я кажи, направи едно ревю на тоя крема на Sephora. Не, че аз съм с супер мазна кожа, ама супер мазна кожа. В момента даже лъща не е само от хайлайтера, е ми хайлайтер, обаче ми е супер мазна кожата. Основа за грим, която ми помага, плюс фондютен е на Estée Lauder, Double Wear. Това е единствения фондютен, който ми се задържа, що годе на кожата, въпреки че и той пак има омазняване. Основата за грим е на Sephora. Че изобраза на екрана. Да. Едно кремче, хидратиращо ли е, какво е за лице, просто крем. И между другото, аз началото го ползвах като крем за лице. Въобще не се бях зачела, че може да бъде като основа за грим. И комбинацията с този фондютен е супер, поне за мен е супер. Ще не го вече от една седмица, даже съм си го записала в Notes. За задачите за деня да го пробвам и така и не съм го пробвала. Трябва да го пробвам, защото го има в мини вариант от календара. Ето, задължително. Това ще го вземеш да го пробваш, пък после, ако е хубаво, ще го пробвам. Ден 5 си ти. Добре, ден 5, което не е толкова леко, надежда. До сега продукти са хубави. Малко по-малки разфасовки, но това е нормално. Ама нека да не гледаме, че са малки разфасовки, защото оправдават цената със сигурност. Спиралата ли е? Не, взимане тази спирала трябва задължително да пробваш. Задължително. Спиралата Roller Lash. Да. Може ли пак да я помириш? Помириши я, добре, служи си. Две спирали имаме. Да. Другата не съм я пробвала. Другата я имам, но не съм я пробвала и аз имам в такава малка мострена опаковка, мини разфасовка. Спиралата мирише малко на червило. Много приятно. Да, сериозно. Сериозно на мен мирише на червило. Добре, до сега имаме две спирали. Да, да не е била сива, верно. Не, черна е. Не е сива, не, не. Черна е просто опаковката е сива. Имам я същата, да. А пак са ми много симпатични. Опаковките, въпреки че са по-малки, пак са супер симпатични. В интересни са, аз не съм пробвала толкова малка разсъвка. Не знам за колко време ще стигне. Това може да е економично. За доста. Може да е економично. Аз съм пробвала или на Yves Saint Laurent, или на... Коя беше другата марка? Lancome. Може и на Lancome да беше. Пробвала съм малка спирала доста дълго време. Поне на мен доста. Що значи на Lancome съм ти давал един календар? Може. Това според мен ще е економично. Сега се замислям всъщност целта да започна да тече в главата. Замислям си, че това не е като червило, да кажеш да е мини разфасовка и да въртиш и да свърши. Вътре ще ти стигне и то не е препоръчително. Спиралите повече от 3 месеца да се ползват, трябва да си ги сменяте на всеки 3 месеца. Така че изсъхват, да, точно. Доволни сме. Мале, преполовихме календара. Не. Ето това Gimme Brow Plus, не знам така. За плюса, но това мисля, че има едно от най-известните. Така. Те мислят, че... Да. За спиралката. Спиралка за вежди. Да. Да, значи не е точно пълно. Има ли? Това на нищо не виж. Това няма аромат. Това няма аромат. Аз само ти кажа, сега почнах да използвам една спиралка на Catrice. Уникална, брутална, сега съм с нея. Не се майтапи с вас. След една седмица ползване, чечица се щупи на две. Аз си мислиш, че е сериозна и че хвалиш някаква брутална спирала на Catrice. Брутална е, страхотна е, но защо се щупи четката? И сега, знаеш как си нанасям? Четката е щупена на две. Наполовина. Наполовина, да. С острото просто нанасям, защото е супер издръждив и красив цвят. И аз продължавам с щупената четка да нанасям. Трис имат някакъв проблем с супер качеството, да, на опаковките им. Да, обаче продукти са много добри. Едни от най-добрите продукти, които съм пробвала, това са на Catrice. И спрямо цената им просто. О, да, определено. Ден 7. Ден 7 е малко по... Ами пак е лека, аз мисля, че тая хартия прави някаква. Добре, това ако е някакъв сапун. Не, това не е сапун. Това е. Това знаеш какво ще е? Това ще е помадата. Не, това ще е помадата за вежди. Аз ти казвам. Не, помадата е такова с дълго. Не, имаше. Те имаха някаква помада. Аз сега ще намеря в интернет. Отваряме всяко. Това е или бронзант, или хайлайтер, пудра, нещо такова, ми го заповядай. Хула.
Ей, ама то не е в пластмасовата опаковка. Даже опаковката картина е много яка. Оригиналната да, е в картина. Да, да, тази пластмасовата. Да, аз ще ти покажа, имам го добре в големият размер. Това е. Едва ми се побира четката в него. И не е нищо да, особено, е само да ви кажа. Кажа как прилежно си си наредила всички кутийки. Аз тук мятам около мен. Чакай! Ама, благодаря ти. Нека да има баланс. Ден 8. Благодаря ви. Лекинко, но разбрахме, че е заради аеродинамиката. Пак е. Тук е нещо за вежди това. Или спирала. И добре, пикни от това сега. Червило. Няма. Червила. Не, имате червила. Не, не съм чувала за червила. Bad girl bang. Това е спирала. Пак? Ай. При спирали. Тази четка ми харесва. Има ли? На спирала миш. Да, наистина. Ден 9 е супер леко отново. Всичко е леко, то не може 4 грама. Да, защо очаквах да са някакви по-тежки упаковки? По-стабилни, защото е скъпа марка и мислиш, че ще тежи да на място. Не, не знам, не знам. Брау сетър, това е вече тип прозрачен гел. Може би. Пак много, много симпатични упаковки. Не знам дали прозрачните гелове работят. Наистина не знам. Ами, аз никога този, виж обаче как, като го отвори, някак си слепва. Ви обещаваш. Не знам. Може би има лепило, капче. Аз гел за вежди никога не е вършил работа при мен. Аз не знам дали върши нещо. Според мен, ако молива или помадата или каквото ползвате под гела, не е хубав, то няма как гела. Или може би това е моя целта. М10 е най-тежкото до сега. Това вече е пак нещо плоско. Ей, това вече ако не е помада. Тая помада, ако я няма. Каква помада бе? Ама аз ще я намеря в интернет. Това е помада за вежди. Това ли е? Не, какво е това? Това е руш. Руш? О, много красив цвят. О, да. Много красив нека цвят. Да го пипнем едновременно. Ретард. От това прекалено нежно, аз не го виждам. Може би това е. Между другото, забелязвай си колко често ние пипаме някакви неща. Между другото, в нас и аз показвам поредната PR пратка нещо и постоянно да пипаме. Да, изслочвай. Последни два дни. Чакай, пам. Номер 11. Ще се залепили. Айде, дай си ги. Тук има нещо. Тук има нещо. Да, 11. Всичко е леко. Всичко е леко, установихме до този момент. Professional. Ама той не е ли същия? Различно е. Чакай малко, това е хидратиращата основа. Да, аз ще пробвам хидратиращото, пък ти ще пробваш оригиналното. Правилно. После ще ги разделим по-братски, кой какво ще пробва. Последно ден 12 и свършва календара. Това е най-тежкото. Ай, сега питам да кажа, не е най-тежкото. Може би да. Това ако, не... това, ако е пак спирал, ще се разочаровам вече. Няма червя, за червя не съм чувала. Сигурно има де, лъжа. Стига де, истина ли? Спирал е. They are a real magnet. Еми добре, може. Е, това не е добрата четка. Това е едва... Изцапах го. Съм почнал да го ползвам и го изцапах. Едва ми изкарах тази четка. Добре, кажи сега да обобщим какво има. Ти, чакай. Какво сега? Чак сега, колко са тук? Ето. Аз имам една половина. Добре, всички спирали са по 3 грама. Всички спирали са по 3 грама. Ма колко да сложат като за тези? Праймер е 7,5 мл. 7,5 мл не е толкова. Какво да кажа? Ами... Поред мен има разнообразие. Има разнообразие да пробваш от всичко. Има основа, има продукти за вежди, даже два продукта за вежди. Спирали. Спирали? Спирали, колкото искаш за всеки ден от седмицата имаш спирала. Мисля, че най-продаваните им продукти са тук. Колко според тебе е общата сума на нещата вътре? Календара е 136 лева. За малките разфасовки? За всичко. Поред мен 220. 250 максимум. Максимум. Добре. Ами това беше от нас. Това е видеото. Да, ако не искат, няма да се появявам по-друга. Хората искат, как ще не искат. На тях ми е писало да ме гледат само мен, искат само Иван, Никой, някакви други хора и Джош искат. Ето сега и Ива ще искате. Имахме идея да пинем доста ябълка. А ябълко в сок. На здраве. След като сме изпили достатъчно сок от ябълка, да се гримираме. Пишете в коментарите дали искате желали такова видео. Ние най-вероятно ще го направим дори да не го искат. Ако видео ви харесва, може да го харесате. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, не се абонирате. Имам и влог канал, ще оставя линк към инстаграма на Ива, ако се да потребите, както и към моя инстаграм. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви. Виждам ви. И до скоро. Трябваше аз да правя. Беше много добре. Целувам ви, пригръщам ви и до скоро. Майко. Майко.